Дами и господа, вие, които живеете в различни страни на многонационалния Европейски съюз, разбира се, познавате компания Vision International People Group. За нея сте чували от познати и непознати вам хора. Разказваха ви онези, които смятат, че продуктите на Vision са неизчерпаем източник на микронутриенти, най-добрият защитник на имунитета. Разказваха ви онези, които смело доверяват лицето и тялото си на козметиката на Vision, без никакво съмнение в неизменно превъзходния резултат. За нея сте чували от хора, които се хранят в елитни ресторанти, живеят в луксозни къщи, возят се в скъпи автомобили, почиват в най-добрите курорти, т.е. тези, които осигуриха живота си благодарение на бизнеса с Vision. Защо всички те ви разказват за Vision? Защото те желаят вие да бъдете здрави, да бъдете богати, да бъдете щастливи. И може би най-силно сред всички, това желая и аз, президентът на компания Vision. Именно за това аз създадох компанията. За това и сега ви разказвам за нея. Vision е компания, която съчетава бизнеса с философията. Нашата философия се нарича възможност за отлично здраве. Ние разбираме здравето като хармония между духовното, физическо, интелектуално и социално качество на живот. Именно такова здраве считаме за най-висша ценност за всеки човек и за обществото като цяло. Именно такова здраве е най-ценният икономически ресурс за всяка държава. Ние смятаме, че правото на здраве и дълголетие са неизменна част от човешките права, също като правото на живот, свобода и лична неприкосновеност. Възможност за отлично здраве отправя апел към всички да пазят, възстановяват и увеличават здравните ресурси в целия свят. Навярно съществуват немалко начини да си осигуриш дълголетие, но в редица случаи това ще бъде дълголетие в бедност и това, разбира се, не радва. Затова ние се стремим към здравето като хармония на четирите начала, не чрез употреба и разпространение на чудодействащи препарати, а чрез подобряване на жизнения стандарт. Когато казваме, че сме избрали отличното здраве, не означава, че сме решили само да спортуваме или само да се храним балансирано. Финансовото благополучие е необходимо за всеки човек в не по-малка степен от физическото здраве и знанията. За резултатите от действието на нашите продукти свидетелстват хиляди хора, почти от всички страни по света. Почти толкова сами изпитаха ефективността на нашето бизнес предложение. Възможностите, които предлага компанията на всеки човек в равна степен за растеж на неговото финансово благополучие, с всяка година се разширяват. Ако за първите 8 години с помощта на Vision милионери станаха 29 души, то за последните 5 години към тях се присъединиха още 50 милионера. Хората, изграждащи своя бизнес по нашата схема, без да се откъсват от основните си занимания, за години печелят повече от 24 000 евро допълнителни доходи. Доходите на този, който пълноценно се е съсредоточил в бизнеса с Vision, надхвърлят 1 милион на годишна база. Затова, как да бъдеш здрав и богат, са изписани тонове книги. Но защо ли болестите и нищетата не са се разбързали да напуснат земята? Очевидно, че само силите на печатното слово са недостатъчни. Необходимо е нещо повече. Необходимо е да се влеете сред група съмишленици, да се настроите на тяхната вълна, на вълната на успеха, да откриете заедно с тях един нов свят, нови простори за мисълта и перспективи за бъдещето. Аз силно желая вие да изберете най-краткия, най-верния път към здраве,
активно дълголетие и най-важното – материална независимост. Искам да намерите най-краткия и верен път към себе си. Затова ви каня в Vision. До нови срещи! Желая ви хармонично здраве!